Знаете, а, няма да има видеа няколко дена, защото сега записах 3 видеа. Проблема е, че съм имал някакъв проблем с микрофона и има много гаден статичен звук. Аз не се чувам и също време аудиото от игрите, които играх, също се чува. Тоест, много ще е неудобно и няма как да пусна видеята, за което съжалявам, но ще ги изиграя наново, за да може, нали, да пусна видеята, така че може би още един ден няма да има видеа и оттам ще почна вече да ги качвам, нали, защото бях направил 3 дълги видеа, между 30 до 40 минути и да, ще ги запиша наново по-късно или утре сутринта и ще ги кача тогава, нали, утре сутринта ще пусна видео и също ще ги пусна за няколко дена напред. В момента дата е 24 юли, така че може би или по-късно през деня, или направо утре сутринта ще ги запиша и ще кача едно видео същия ден и останалите 2-3 ще се останат за по-напред.